Дами и господа, моля посрещнете от Русия. Ladies and gentlemen, representing Russia, Дарья Павлюченко, Денис Ходикин. Дарья Павлюченко, Денис Ходикин.
The scores, please, for Daria Павлиученко, Денис Кодикин. Оценката за кратка програма за Дария Павлиученко, Денис Кодикин от Русия е 63,12 точки, което е нов личен рекорд за сезона и ги поставя на временното първо място. Дария Павлиученко, Денис Кодикин, Russia have earned in the short program 63.12 points, which is a new season's best for them, and they're currently in first place. Дами и господа, моля посрещнете от Русия. Ladies and gentlemen, representing Russia, Полина Костьокова.